Коледа, тя иди много отдалеч. Иди с чудните си приказки, иди с будно тлеещия в огнището огън. Нощта срещу Рождеството е нощ на песните. Нека помним народната песен и традиция, защото те са верния образ в нашия минал живот, от който все още черпим сили. Ако можехме да върнем времето толкова назад, ще разберем какъв извор и мъдрости, празници, обичаи и традиции са царели в живота им. Тази година, в навечерието на зимните празници, направихме битова седянка, включаваща празниците от бъдни вечер до сурва. Децата успяха да докоснат сърцата на своите родители. Снахо, а попей малко да ни спори работата. Извикнал е коладе, коладеле, червен явор коладе, коладеле, то не било коладе, коладеле. Изникнал е коладе, коладеле. Чи хубаво пееш, а сега да слагаме питката, кравая и колачетата в пеща, че скоро мръкне и идат коледарите. Вкусно мирише тук. Вижте, нося бедника, отсяках най-големия бедник този година, да гори цяла нощ, без да спи. Мамо, а защо на суфрата трябва да има 7, 9 или 12 гостьби? Слушай, момичета ми, има старо поверие, според което на трапезата на бедни вече трябва да се сложи всичко онова, което се произвежда в родния край. На масата трябва да цари изобилие, защото ако не посрещнем с изобилието, то няма да е щедра към нас. В навечерието сме на най-хубавите българските празници, които чакаме с нетърпение. Имаме надежда и за по-добри дни, щастие и благополучие. Първият празник, който празнуваме в настъпването на зимата, е Бъдни вечер. Нині, Господине, че ти има добри гости.